Challenge 3 на Golden Records. С нашето прасенце, нашия здравенях и нашата красавица ще направим нещо, което нашите, които ги изредиха и сега, искаха. Така, кой ще е първи? Аз. Давай. Така, дай настрани, обърни се. А, така, лапай. Бързо! Ако так би си, нали ти казах, веднага изплюеш. Плюя. Изплюя. И слаб! Бързо бягай да си изплакнеш ти. Как биш? Така, давай, Ники. Дай настрани, обърни се. Ти спази са. И край. Давай, Саша. И ти казах, ако те погноси, веднага го изпре. Без да се пъниш. И аз искам да се опитам. Дай му, да. Тази лъжичка е мръсна. Искам и аз да се Така, пробвам. добре. В една чаничка там има едни лъжички и се пробвай. Така, Симон Чалендж ще продължи и утре, когато всички ще ядат какао. Ники, ще правиш ли движения готини? Да. Добре. Чао! От Golden Records.